Ето това е каручка. Ливен Габи, Не работиш някакъв, не храни майко. ти си яка Мадона, караш колче. Каручката ти струва огромни суми. Но когато кажа конче, конче чува гуми. Сложи си тигана на плоската глава. Но 8000 години е моята кола. Натисни мотора, натисни я, мома. Пусни да бяга малко тази пробя. Ти ликотрона, искам да настъпи час. Искам да се движа с торпедо в нас. Щом обичаш да си от Бургас. СДС и ДКП. Ти си в мен. Не карай към моето море. Аз се чувствам добре. Дори не дава да карам малко коне. Ти никога не караш коне.